създадено през 1850 г. на 1 септември от Найден Геров. Пловдивската гимназия носи изключителна история и значим принос за обществения живот в България. По думите на неговия възпитаник Иван Вазов, той е най-ярката звезда в небосклона на българската просвета. Найден Геров е човекът, който възстановява българското име на Филибе Пловдив. Той е инициатор за организиране на първите чествания на празника на българските просветители братята Свети Кирил и Методий в Пловдив. Той е първият лексикограф, автор на речник на български език, който е най-мащабният труд на Геров с историческо значение за езиковата ни култура. Чалъкови са български коприщенско-пловдивски род, натрупал богатството си чрез отглеждане на овце и тежък добитък. Вълко Тодоров Чалъков е виден член на този род, като той е известен с това, че помага много за обогатяването на културните храмове в Копривщица през Възраждането. Негови внуци са Вълко и Стоян Чалъкови, като в началото на 19 век те се преселват в Пловдив, именно тук, в тази къща. Те помагат много за обществения живот в нашия град, а Стоян Чалъков е още известен с това, че дарява средства за построяването на нашата гимназия. Сега ще ви заведем в Копривщица, родното място на известни българи, които са подпомогнали развитието на нашата гимназия. Днес ще направим една разходка из кълдъръмените улици на едно от най-значимите за българската история градчета, а именно Копривщица. Градът е родно място на някои от най-големите имена на България. Тук са родени Любен Каравелов, Димчо Дебелянов, Тодор Каблешков и редица други големи наши дейци в разнообразни сфери. Намираме се пред къщата музей на Любен Каравелов, създателят на БРЦК, още известен като писател, поет, журналист и енциклопедист. От 1852 година той учи в Пловдивското епархийско класно училище, днешната хуманитарна гимназия. Тук зад мен виждате сградата на първото българско класно училище, открито от Найден Геров през 1846 година. С отварянето на училището се извършва и реформа в българското образование, която позволява то да е сред най-добрите образователни системи в цяла Европа. Заради запазената си архитектура, Копривщица е обявена за единствения град-музей в България, в който винаги ще искаш да се връщаш отново. Това тук е мостът на първата пушка. Наричан е така, тъй като на 20 април през 1876 година се изстрелва първият изстрел, който оповестява началото на априлското въстание. Каблешковата къща е построена в средата на 19 век по образец на пловдивските симетрични къщи. Тодор Каблешков е виден български революционер, участник в априлското въстание. Той е един от образите в романа на Иван Вазов "Подигото". В къщата му музей ни посрещнаха с много топли чувства. Пуснаха ни филм за историята на Копривщица, от който всички останахме много очаровани.
Здравейте, госпожо Пашкулева. Мога ли да ви задам един въпрос? Здравей, Паула. Разбира се, че може. Мога ли да ви попитам, защо избрахте точно хуманитарната гимназия за ваше работно място? Паула, в интерес на истината, аз не знаех нищо за училището, когато дойдох да си подавам документи за работа. Не знаех, че това е първата гимназия, открита в българските земи още преди освобождението. Впоследствие разбрах, че от нашата гимназия тръгва отбелязването на 24 май, като ден на светите братя Кирил и Методий и ден на българската азбука. Че сградата е архитектурен паметник на културата. И просто аз много обичам историята.